Ти вече взе участие в победата над Латвия миналия февруари в двубоя с 104 в Арена Ботевград. Каква емоция изпита след такъв незабравим успех? Ами винаги е много хубаво да спечелим победа срещу толкова класни държави. Емоцията е само позитивна и положителна, така че надявам се пак да успеем да повторим този успех. Със сигурност няма да е лесно, отиваме на война и вече каквото стане. Естествено, такъв успех може малко да наклони везните към наша полза. Мислите ли, че латвийците биха така приели този матч като, да кажем, да си имате едно на ум с нас? Ами те със сигурност си имат едно на ум с нас, но със сигурност няма да ни подценят. Това е наистина матч, който решава дали ще отидем на европейско ние или те. Очакване наистина много здрав матч, също много здрави играчи и добри. И пак казвам, отиваме на война. Но този важен матч ще се играе пред празни трибуни, нещо, което не беше в Ботевград преди година. Предимство за България, предполагам, при неналичието на феновете на Латвия. Ами предимство вече е трудно да се каже, понеже колко месеца вече играем без публика и отборите свикнахме да играем без публика, така че предимство за България също този отбор трудно може да бъде. Какво смяташ, че е най-голямото ни оръжие срещу съперник? Ами колектива според мен. Наистина сме доста добър колектив. Чисто баскетболно играем доста бързо. Но това пък понякога ни пречи, помага ни, така че точно оръжие не знам какво да кажа.